Право да влиза в басейна, че не става. Да снимам долу помията, която се излива от тебе. И Арни, иха. Не мога никакво някак да ме полият. Дай да се полият, той те няма станем. Дай пък ти пък. Клекни долу, клекни. Аше такова, бе, клекни. Абе, вие какви Той сте ще да маймунки подмина. направо отивайте в банята. Топла чакай да е. Ти топла ли мислиш, че от лапичка? Нещо спира водата намаля, какво стана? Бърчи, пък се седна там по тук, ще отайнаха. Оле, горки Артюнчо. Търкай за да падне, иначе го размажеш. Първо да падне тогава. Абе, тук от багажа се дочи. Вие снимай плешивото теме пък ти бе. Любо, ако съм метнал в басейна и сега... Да, ще меси, защото после... Вихра, къде отиваш? Трябва го Къде изправно да го отиваш? пускаш при лъпа. Няма на басейна, сега нямаме време за басейна. После. Ще влизате ли? Добре, айде за последно, айде за последно. Докато и по-чистичко. Кой е следващия? Ох, Гърба ми го полицията. да видиш ти. Тай. Как ще издържите на системата? То приятно. Абе, защо ме къпиш и мене, бе, гад такава? Гледай го сега, той нарочно прави тъй. Абе, Артюне! Какво бе? Абе, махни си пръста оттам, бе! Ама иначе много битай. Не го търка, бе, да не се маже. Е, по към басейна. Той като сапун, той мисли, че има сапун. Ох, чекев. Кесва, като ги... Отвези ме, бре, Марко. Дай да ти сива задника на бензито на кара. Я дай едно. Така. Идра! Добри болките. Подостройката е знае. Кой ще е подостройката? Подостройката. Да се да тока. Не, това разпрашаваше. Представяш водостройката, то... Аз също докарам водостройка. Защо го ще не знам? Ам снимай ми чудовище така. Това на прак. Пиракова, кажи какво лъжиш, ма? Дума. Я виж какво чудовище. Ей, странично. Върха, тъй. Кажи като той, ама аз се оплаших макрате. Тя ми се обади да ме провери. Да види дали всичко е наред. Артюнчо, дай да снимам отзад, бе, дай, бе. Аз бях с отгоре ногашки, няма да газа нищо. Ама аз съм и с слип. Моя чера е станал. Малко сапун няма ли бе? Дай ми так запраня съм. Нагледа на мъжки газове, до вечера мога го почваш. Ако може Ария. Аликото ли, аз сам ще аликото училно. Като дойде прак да прави иска да се къпе в лоба. А моля, какво беше? Аликото помниш ли го батка? От дами канят ли беше? Има топла вода и на нека да го препара нещо. Да, ми канят, да. Момчета, ако иска драпица да убия помията, да върнем за втори дъжд. Ема тук мизерия, дай да убия. Кога ще върнем за втора? Аз чисто съм бърчев. Аз ще гиня, нарязала съм на ледена диня. Да, влизай къде ще сега, помийката, бажа помий краката и сега ще имате. Може да плаваш? Чакай малко да умия голямата мизерия. Да ни брачи, аз съм главата да умия. Ами, браче да валю! Да ги върши. Как съндът? Дай да ги види. Хода ги ми, аз съндът. Ето горе имаш тя. Дай да го ми.